около 20 години се занимавам с иконопис. Лук майстор съм. Изучавал съм го като в кръжоците в училището. И така, нали, се запалих по иконописта. Работим по класическата техника яйчена темпера. Вкарвам яйце в боите, нали, засила пигмента на боята, докато ореолите, нали, се прави с верачно фолио или с шлак метал. При мен за сега е верачното фолио като техника. Чиста техника работи, нали, с която школа си нея, нали, възпроизвеждам, но винаги има нещо от художник. Енергията се предава от твореца, нали, не от школата. Проект «Валоризация на автентичната култура за трансграничен туризъм». Код на проекта 1521057. Проектът е финансиран по програма Интеррег VA Румъния-България. Програма Интеррег VA Румъния-България е съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие. Издател на клипа – Агенция за регионално развитие и Бизнес център 2000. Дата на публикуване – юли 2016 година. Съдържанието на този клип не представлява непременно официалната позиция на Европейския съюз. Отговорност за съдържанието на този клип носят единствено неговите автори.